Бурята продължи близо 3 дни. Когато отмина, намерихме останки от пиратски кораб, потънал преди много години. Парче лед се отчупи от айсберга и ме отнесе в океана като насал. Изведнъж при мене се качи един огромен и разярен тюлен и искаше да ме изблъска от леда. Баща ми се е бил с тюлен. Зима му скъртил един зъб. Мамо! Мамо! Честит рожден ден, тате. Аз съм добре, а ти как си? Много ми липсваш. Как се казва новата класна? Госпожа Андреева. Трябва ми адрес на место работа, контакт и с двамата родители. Мъжът ми в чужбина, задълго. Ники, как е татко ти, обажда ли се? В Антарктида няма телефон и затова пишем писма имейли. Като мина това езеро, ще си пожелая да те преместят в друг клас. Аз пък ще си пожелая да те върнат в Рус. 8 месеца не са малък период. Не може да отлагате повече, разбирате ли? Щото ти трябваше точно да замине, докато бях на лагер. Нямам сили да му кажа. Но рано или късно ще разбере, че... късно. Трябва да му кажеш. Всички са в очакване на българската експедиция, която днес се завръща от мисия в Антарктида. Татко ти не е с нас. Как така? Защото се е наложил да остане на Антарктида. Слон, да. Не е много умен този си му да ви остави така сами. И лъжиш детето и го съкътяваш и ме караш да участвам в това престъпление. Нищо направил ли съм, че той да не се връща, да не съм пил лъж. Баща ти е тъпак. Какво правиш ли там? Спри! Искам да знаеш, че ми липсваш много. И всяка секунда мисля за теб. Ники! Хиляди ледени целувки, тати.